Здравейте, приятели! Пак съм в Одрин в магазина. Днеска ще купуваме ето тази пушка. С всички тия приставки. И това е нещо пушко-пистолет. Това е Jet 3. В момента го вземем, пък ето какво имат в наличност за момента в магазина. Тъкмо да огледате. Ето им. Пушките. Има доста неща. Карбон, Big Mac карбон нямат, да знаете. Пущам малко видео само, защото аз съм пущал тук тъй достатъчно. Оптики има, аз не вземам от тук, аз вземам от Алито. Те съм свикнал. Скъпи ми се струват тук. Фенери. Ще ги попитаме тук за една пушка ми фана окото. Ако ми я дадат изгодно, мога и нея да взема. Ама с две неща. Тъкмо ми пишат фактурите. Ти са лавни пушки. Пушко-пистолета представлява ето това. Има го тук като мостра. Това е Jet 3 в 5,5 калибър. И това е Галатиан. Пак в 5,5 калибър. Аз не бях виждал до сега, че имат и ключ на спусъка. Брехма, ама са сложен. Стара пушка, стара модификация, но човека си я иска, що му харесва, да я вземе. Ами той беше от мене. Нещо, ако ви интересува, питайте, пишете. За цени налично.